Водопад. Моделя негра. Рек на маймуни. Джунгла. И Дардан Voyages. И кои сме ние? Номер 1. И така, в тази мъгла и отново в облаците напускаме Сакатлан де лас Мансанас и пътуваме за Пуебла. Ние си мислехме, че сме дошли на топло. Нищо подобно. Такъв студ брахме тая вечер. Явно тук нямат практика да имат отоплителни уреди в стаите, нито климатици и въобще температурата навън беше 3 градуса. Ние бяхме с 3-4 отдела, поне се погрижиха домакините да ни осигурят одеяла. Няма да ви кажем какво са топли. Огледахме се, нищо... Огледахме се и нищо подходящо не намерихме, с изключение на една ютия. И на какво се топлехме на ютия? И такова нещо до сега не бяхме направили, но добрата новина е, че така се бяхме подбрали маршрута от студено към топло. Просто студеното ни изненада малко повече. Но всичко върви по план, въобще доволни сме, това в никакъв случай не е оплакване, просто това не забавлява. Buenas tardes de Puebla de Los Ángeles. Пуебла е столицата на едноименния щат в Мексико и това е следващата ни спирка. Мексико всъщност представлява обединение на щати по примера на Съединените американски щати. До тук никаква изненада. И в Мексико има 32 щата, всъщност 31 и един е федерален окръг на Мексико Сити. Та ние в момента се намираме в щата Пуебла и в столицата на щата Пуебла, която се нарича Пуебла де Лос Анхелес. Пуебла де Лос Анхелес е първият град, който е създаден от испанците и той се намира на пътя между Мексико Сити и Веракрус, което е било много важно пристанище на Атлантическия океан. Центърът на града има много европейско и много испанско излъчване, защото самия град е създаден от нулата. Тук е нямало селище на ацтеките или пък на толтеките, така че испанците са си го създали типично по техен маниер. Градът е много приятен, историческият център е разкошен с старите сгради, които са запазени. Всички са боядисани в различни цветове. Има много заведения, има много младежки и много европейски дух, но нещо средно между европейски и мексикански. Много ни хареса на нас. С удоволствие се разхождаме из уличките му. Когато пристигнеш в Пуебла, първото нещо, което те посреща, е меката свежест на планинския въздух. Градът е разположен на над 2100 метра надморска височина и дори в слънчевите дни усещането е приятно прохладно. Улиците в центъра са прави и широки, изпъстрани с множество сгради с колониални фасади, някои в приглушени пастелни цветове, други покрити с изрисувани плочки, с които Пуебла е особено известна. Това е град, който не бърза. Той просто те кани да се разхождаш, да гледаш и да се оставиш архитектурата, ароматите и леката мъгла на следобеда сами да разкажат история. Още нещо интересно, което може да се каже за щата Пуебла, е, че в него има 9 селца, градчета, които се наричат Пуеблос Махикос. Вече посетихме едно от тях, което се нарича Сакатлан де лас Мансанас. Днес посетихме и Чолюля с известната пирамида Чолюля, а утре предстои да посетим и Атликско. Днес сме в Чолюля, едно от Пуеблос Махикос в щата Пуебла. Тръгнахме сутринта да гоним един влак, който се оказа, че всъщност не работи от началото на годината. Обаче дойдохме с едно местно автобусче, беше много цветно вътре с местните. И сега тук се разхождаме от един час и много ни харесва, много е спокойно, много такова едноцветно, приятно. Пихме кафе в една много симпатична панадерия, хапнахме едни печива и сега с много енергия
отиваме да изследваме голямата пирамида. Която е крайната ни цел тук в Чолюля. Пирамидата Чолюля. Всъщност тя се счита за най-голямата пирамида в света, дори по-голяма от тази в Гиза. Но разликата е, че не е открита, ами е покрита, изглежда като един хълм. И на върха на този хълм е построена една църква. Испанците са построили катедрала, разбира се, защото са търсили най-високото място. При ясно време могат да се видят 3 вулкана от тук, включително и Попокатепетел. Малика го каза. От първия път, който е 5400 метра. Но, за съжаление, сега има облаци и няма как да ги видим. Ще се наслаждаваме само на църквата, а това, което ще покажем сега след малко, е Соколото. Соколос в мексиканските градчета, централните площадчета, са като едни оазиси. С много зеленина, с много растителност и изключително добре поддържани. И задължително в средата на Соколо има една беседка. Това зад мен е археологическия комплекс Чолюля. За наше съжаление е затворен заради ремонтни работи, заради пандемията може би, така че можем да видим само една малка част от руините. Но пък за сметка на това ще можем да се качим на църквата, която се намира на върха на хълма, който някога е бил пирамида. Буенос Диас от Атликско. Това е едно поредно магично градче, което се намира в щата Пуебля. Тези надписи цветни в градчетата са много популярни в Мексико. И ето тук по надписа ще покажа с какво е известно Атликско. С вулкана Попокатепетел. Попокатепетел е с височина 5430 метра и е все още активен. Последно е изригнал през 2021 година. И ако се чудите какво е това отзад, това е небезизвестния вулкан, на който май не мога да му кажа името. Попокатепетел. Да. 3-4. Попокатепетел. Има една такава русенска банда, рок банда, която се нарича Попокатепетели. Ако някога сте се чудили кой е Попокатепетели, откъде идва, да знаете, че това е вулкан в Мексико, в щата Пуебля, който е висок 5430 метра и е все още активен. С хълма, на който има един параклис, на който се качихме преди малко, беседката на Цоколото, която наистина е изключително красива, ще я видим и нея, с цветята, защото в Атликско и наоколо се отглеждат много цветя. Всъщност това е основната забележителност тук. Има много разсадници на цветя. Има и един флорален часовник и едни стълби, на които има нарисуване едно момче и едно момиче в национални носии. Тях също сме ги снимали. Разбира се, с Денят на мъртвите, отново всичко е в цветя. И нещо, което в Мексико се взема много насериозно, и това са новогодишните празници с всички украси и с начина на празнуване. Едно от магичните градчета в щата Пуебля, което се нарича Чигналуапан, е известно с това, че там има една голяма фабрика за новогодишни украси и играчки, или както ги наричат Сферас Навидениас.
И преди, и по време на новогодишните празници градчето е изключително много украсено и осветено и се превръща в една голяма атракция и много местни хора, мексиканци, отиват да го посетят точно по това време на годината. Пак сме на пазара в Атликско, за да обядваме. Ето това е бистек де рес. Това месо, което беше тънко като вестник, което го приготвят на скарата и става моментално. Тук има сирене, салатка с силантро, това беше силантро, кориандър, агуакате, авокадо и кактус. И сега ще се правим такоси и ще се капваме. Ще ядем вкусна торта с крем. Колко много неща са сложени вътре. И летиво, и месо, и месо. Сега ще ядем. И кои сме ние? Dardan Voyages!